Казвам се Йоанна Петрова, работя в Държавен архив в град Враца и тази година получихме покана от ръководството на музея за участие в тазгодишните 35-ти зимни четения. Благодаря от името на целия екип. Преди да започна с изложението, искам да внеса едно уточнение. Държавен архив Враца няма възможност за командировки, за работа на терен и затова в нашата изследователска работа ние се ограничаваме до документалните материали, които се съхраняват при нас. А те пък са едно огромно богатство, разбира се. Виждате темата, по която съм работила миналата година. Тя е свързана с гората, условно обособена на две части: да обичаме и пазим горите и спомен за предприятие ДъБ Враца, гордостта на окръга. Използвала съм в научното съобщение документални материали от Родофонд Сукачеви, фонда на Държавно индустриално предприятие ДъБ Враца, на българската фотография, статистиката, която се съхранява при нас, местния печат от началото до средата на миналия век, както и актуална информация от сайта на Изпълнителната агенция по горите. През 1934 година цар Борис III се обръща към българския народ с думите: „Българи, обичайте и пазете горите. Те красят нашето отечество и са източник на богатство, здраве и сила за народа ни“. Тези думи, четейки ги почти век, 90 години по-късно, виждаме, че са актуални и ни карат да се замислим за това какво е за нас гората като българи и като жители на планетата Земя и дали достатъчно добре се грижим за нея и я опазваме. В научното съобщение, в първата част, се спирам на три основни момента. Това е значението на гората, нейното място в нашия фолклор и любознателна статистика и грижа за гората. Значение на гората, от една страна е нейното екологично значение, от друга страна нейното значение за развитието на човешката материална и духовна култура. Всички знаем, че гората е една от основните екосистеми на нашата планета, тя поддържа екологичното равновесие и включва живите организми, дървета, храсти, гъби, бактерии, животни, хората, заедно с тяхната естествена среда, вода, почва, въздух, органична материя и скали. Гората поглъща голяма част от вредните газове, които ние излъчваме на нашата планета и ни дарява така необходимия кислород за нашето съществуване. Горите поддържат и регулират дебита на водите и изворите, смекчават големите горищини през лятото, както и големите студове през зимата, задържат и разпределят равномерно атмосферната влага, намаляват силата и вредното действие на бурните ветрове, привличат дъждовните облаци и предотвратяват градушките. Тук на този слайд виждате на снимката земна повърхност, която е лишена от гора. Такава земна повърхност през лятото в големите горещини се нагрява изключително силно от слънчевите лъчи, в резултат на което въздушният приземен слой много силно се нагорещява, става по-лек, издига се нагоре на много висока, голяма височина, в резултат на което водните пари, които се съдържат в него, бързо се сгъстяват, охлаждат се, замръзват, превръщат се в лед, а не в капки дъжд и така пада градушката. Там, където обаче има гора, нещата стоят по различен начин. Листата на дърветата, стволовете предпазват да не се нагрее толкова силно приземния въздушен слой. Той не се издига респективно на такава голяма височина, в резултат на което водните пари не се превръщат в град, а се превръщат в капки дъжд. Гората ни защитава от наводнения, ерозия, суша, намалява разрушителното действие на поройните дъждове и какъв е самия механизъм на тази защита. Виждате на първата снимка земна повърхност, която е лишена от гора. Това е всъщност обработваема земя и пораженията, които е нанесъл поройния дъжд, ерозията де-факто, падайки с голяма сила, с голяма скорост, няма какво да задържи водните капки. Те се изтичат бързо, повличат със себе си повърхностния слой. Всички знаем, че той е хумусния, плодородния слой и нанася съответните вреди.
На втората снимка обаче, където има гора, от една страна листата на дърветата омекотяват удара, с който падат водните капки. На второ място корените на дърветата, вплитайки се един в друг и в почвата, образуват един твърд повърхностен слой, който не може да бъде така лесно отмит. И на трето място корените на дърветата, особено на старите дървета, тъй като са много дълбоки, те провеждат падналата вода в подпочвените води и така захранват нашите извори и ни даряват чиста питейна вода. Така че особено голямо е значението на старата гора, в големите горищини през лятото. Там е влажно, прохладно и изворите не пресъхват. Още един факт в подкрепа на старата гора е това, че учените са установили, че 1 кубически метър почва под Стара гора задържа до 300 кг, не литра, 300 кг вода. А същото количество почва под Млада гора или гора с нарушена цялост задържа до 20 пъти по-малко вода. Ето огромното значение на старите гори и ако ние посегнем на тях, трябва да сме изключително добре аргументирани и да има питающа необходимост от това нещо, защото унищожаваме богатство, което ни дава и захранва с чиста питейна вода. Тук на този слайд съм събрала значението на гората за развитието на човешката материална и духовна култура. Като се започне, виждате от първата снимка, това, че гората е била убежище за праисторическия човек, тя му е дарявала храна чрез лова и облекло кожи чрез лова. След като излезе от пещерите, започва да строи първите дървени жилища и се стига до корабоплаването, което дава изключителен тласък в развитието, знаете, на обмена на стоки, на търговията, ако щете дори на традиции между народите, а първите кораби са били направени от дърво. Дървесината се използвала като горивен материал за развитие на стъкларската индустрия и на металургията, които дават своя голям тласък за напредък и развитие на човечеството. Първите аероплани били са направени също от дърво. Освен за отбранителна защита, те са се ползвали за развитие на стопанството. Чрез индустриална преработка на дървесината, виждате, се получава изкуствената коприна, дървесния катран, дървесната вълна, оцетна киселина и много други производи. И нещо изключително важно, това е, че дървесината се използва за суровина за развитие на хартиената индустрия. Без хартиената индустрия няма как да си представим развитието на писмеността, на книгопечатането, на записване на човешката емпирика, развитие на наука, техника и на изкуство. През 1931 година професор Бергиус, носител на Нобелова награда, химик, извлича от дървесината на бука, топола и елата захар, чист спирт и вещество близко до белтъка на яйцето. Той тогава заявява, че от дървесината могат да се получават хранителни вещества, както за добитъка, така и за хората за в бъдеще. И виждате на последната снимка, гората е накита на нашата планета, човек я използва за туризъм, за изцеление, за отдих. Българската гора като храм на българските песни и символ на българската свобода, мястото и в нашия фолклор. Разбира се, съдбата на нашия народ е неразривно свързана с гората, особено по време на турското робство. Оттам тръгват, от планинските селища тръгват първите хайдути. Гората е тази, която им дава убежище. Гората е гнездото, което е съхранила нашите българските манастири, които пък от своя страна запазват българския дух, българския език, българската писменост, българщината. Гората е тази, която приютява побегналите от турския аскер цели български фамилии, цели родове, които намират убежище в Балкана и в гората и построяват наново своите домове и своите селища. Гората е тази, която ни дава първите поети-революционери. От Балкана и от гората тръгва освободителната ни борба. Вола, Пирин, Оборище. И разбира се, българина
освен като закрилница, той намира гората и като своя изповедница и затова в нашите народни песни, като заплакала е гората, Янка през горя вървяла, виждате текста, хубава си моя горо, Чавдар войвода, българинът се изповядва на гората. Той е намирал животворен извор на плодородие в лицето на гората, здраве и блага и затова в народното творчество е отдавал своето преклонение и своята любов. На тази снимка виждате един обичай, който е регистриран в югоизточна България и се е провеждал през пролета между местни и сирни заговезни. Наричал се гората. В какво се е състоял? Младите моми, неомъжените моми, в продължение на една седмица, всяка сутрин са излизали в близката гора на поляна, огряна от слънцето. Посрещали са изгрева на слънцето с специални обредни песни, наречени гората, които не са изпълнявали по никое друго време на годината, на никакъв друг празник и на никакъв друг обичай. След като приключили с това ритуално пеене, те се хващали на хоро, наречено гората, и по-късно към тях се присъединявали младите момци от селото и по-възрастните жители на селото. Целият този ритуал се изпълнявал с надеждата, с презумпцията, че ще привлече здраве, плодородие и благополучие за цялото село. И стигаме до народните поверия и това, че в народните поверия всяко едно дърво е носител на своите качества и на своята енергия. Под дъба векове наред са се правили жертвоприношения, тъй като той е смятан за свещено дърво, за свято дърво. Ясенът пък носи щастие, има способността да пропъжда злите сили. Сянката на яворовото дърво има добра енергия и човек може да спи под нея, докато не е така за ореха, който може да вземе силата и на най-големия юнак. Тук ще си позволя съвсем кратичко отклонение. Аз съм от поколението, което работеше на къра. И през лятната ваканция, когато с моите двама братовчеди ходехме на лозето да помагаме на баба ми, режима ни беше такъв: сутрин рано отиваме, на обяд сядаме да отпочинем, да хапнем, докато преминат големите горещини и продължаваме работа. Баба ми го наричаше да пладваме. На лозето имахме два огромни ореха, под един имаше всякакви удобства за отдих. И аз като момиче трябваше да слагам, да постилям и като питах баба ми: бабо, къде да постилям? Тя никога не разреши да седнем под ореха. Винаги ми казваше под сливите или под черешите, т.е. под другите дървета. Ето мъдростта на възрастния човек. Тя е знаела, че ние сме изморени, че ние сме потни и ако легнем там, ще се разболеем. Друга българска поговорка гласи: гората не плаче от секирата, а от дръжката. Смисълът житейски е в това, че дръжката на секирата е направена от някое младо дърво. И сега то се връща при гората, за да я убие, да я отсече. Елин Пелин в една своя статия казва: пусто поле има, пуста гора няма. Тоест той е разбирал, че изобилният живот кипи в гората. И любознателна статистика и грижа за гората. Като любознателен факт, в област Хасково, близо до Тракийската гробница, се намира планински рид, който се нарича гората. По данни на Изпълнителната агенция по горите за 2021 година, 28% от общия горски фонд в България са иголистни гори. 48% нискостеблени широколистни, 24% високостеблени широколистни и всички те заемат 36% от територията на нашата страна. Виждате по данни от регистъра на горите от Изпълнителната агенция по горите най-високото дърво за област Враца е летен дъб в село Манастирище 30 метра. Най-дебелото с най-голяма обиколка на ствола 7 метра и 10 см летен дъб в село Галиче. Най-старото дърво
е на възраст 580 години, летен дъб вид Дамфоров горун, отново в Галиче, който е следван от цер в село Борован на 350 години и бряст в Горна Кремена на 340 години. Първият закон за горите в България е от 26 декември 1883 година. Лично мен този факт изключително много ме впечатли. Защо? Защото много близо до освобождението. Само 5 години, дет се казва, ние още не сме се осъзнали, че сме се освободили, но на мен какво ми говори този факт? Този факт ми говори, че българинът тогава е уважавал, оценявал и е полагал грижа за това богатство, което е дала природата на нашата родина, гората, след като регламентира със закон дейностите по опазването, по използването и по стопанисването на горите. През 1901 година двама копривщински учители, заедно със своите ученици за първи път в България, засаждат в двора на своето училище иглолистни дървета. Този почин се подема в годините след това и от други училища, и от други организации, като тези двама копривщински учители след това основават първото дружество за залесяване в България. И така постепенно този почин се превръща в празник на залесяването, който официално е регламентиран през 1925 година и по-късно се превръща в седмицата на гората, която отбелязваме и днес в първата седмица на месец април. Значи виждате от кога започва, от началото на миналия век. Гората е зелената лаборатория на нашата планета. За една година едно дърво осигурява кислорода необходим на 10 души и охлажда колкото 10 климатика. Най-запазени са горите на нашата планета, където все още живеят индиански племена, то е обяснимо. Най-старото дърво на нашата планета е на възраст 5000 години и то се намира в щата Калифорния, Съединени американски щати. По данни на статистически годишник на Царство България и статистика на горите, които се съхраняват при нас в Държавен архив, през 1897 година във Врачански окръг горите са 21% от площта на окръга и 5% от горското стопанство на царството. От 1902 година започва изсичането на горите за строителен материал и за горене, като статистиката 20 години по-късно отчита завишение 10 пъти. Виждате, горското управление в нашия регион датира от 1934 година, когато се създава Врачанска районна горска инспекция, включваща горите от землищата на Берковско, Белоградчишко, Видинско и Врачанско. И нещо, което открих в родов фонд Сокачеви. Това е техническото укрепване на поройните параметри в нашите гори, което датира пак отново от началото на миналия век. Защо ме впечатлиха? Това са два кадъра на една и съща река по време на укрепването с бараж 1907 година и почти 30 години по-късно е снимката, за да се види ефекта и състоянието на същата река. Впечатли ме това, че тогава българите не са имали тази съоръженост, техническа съоръженост, която ние имаме сега. Даже на първата снимка се виждат разхвърляни лопати и кирки и това е изключително голям ръчен труд, но показва пък и чувството за отговорност и грижата, която са полагали в началото на миналия век българите по отношение на гората. Следващото са клеонажите, които са пък дървени плетове, отново ръчно направени. И през 1927 година едно голямо съоръжение, система от баражи по укрепване на река в Свогенско през 1927 година. Виждате отново какви огромни каменни късове и как цялото това нещо е направено с ръчен труд. И така, гората е възобновяем източник, но тя не е безкрайен и ние, ако ние опазваме, рано или късно тя ще изчезне, т.е. трябва да намерим някакви адаптивни практики, така че да я използваме устойчиво. Още повече, че
глобалните климатични промени, на които ние днес сме свидетели, са свързани и с изсичането на гората, като да кажем бурните ветрове, а пък лично аз последните 15 години всяка година през лятото по новините слушам за Западна Европа, за периоди, които са редуващи се периоди на големи засушавания и горещини с периоди на поройни дъждове и наводнения. Тези климатични промени са и в резултат на изсичането на горите. Още повече, че световна статистика казва, че всяка секунда на нашата планета ние губим гора с размерите на едно футболно игрище. И виждате на следващия слайд грижата за гората, засаждането, залесяването. Лично аз винаги съм смятала, че малко залесяваме. От ученичка съм участвала в залесявания. Винаги адмирирам, където видя, че има залесяване и така с желание искам да се включа. Но, задълбочавайки се в тази материя, се установява, че не можем да залесяваме безкрайно. Защото почвата може да поеме определено количество гора. И ако я презалесим, се получава обратния процес. Започва да отмира гората, да отпада. А това отмиране е изключително неравномерно и е много по-неблагоприятно за гората. Затова на първата снимка виждате, се извършват така наречените планирани сечи в множествено число, защото те са различни видове и се извършват под наблюдението на компетентните лесовъди. Интересно е това, че гората е жив организъм, тя постоянно се променя. И тук е ролята на лесовъда постоянно да извършва своите обследвания, виждате на снимката, да общува с нея, да я наблюдава, за да откликва на тези промени. И тук пък ролята на нас като общество да инвестираме в такова по-добро образование, да съоръжим тези лесовъди с необходимите им ресурси, за да извършват своите обследвания и да се грижат адекватно за гората, да прилагат своите адаптивни практики. И един факт. Днес в България 85% от горите са собственост на държавата и на общините. Това стоварва върху техните плещи изключително голямата отговорност да стопанисват и опазват горите. Регламентирано е с нормативната уредба, че това се прави чрез така наречените горско-стопански планове, които се изработват от лесоустроители за период от 10 години, но важното е тези горско-стопански планове да не остават на хартия. Защото лично аз от опит работила съм в общини и знам, че в повечето случаи няма волята и не се заделят ресурсите, за да се изпълняват. Да, приема се на обсъждане на общински съвет и така нататък, но в повечето случаи не се изпълнява, остава на хартия. Ако не се изпълняват тези горско-стопански планове, гората е по-податлива на заболявания, на съхнене, на ветроломи, на снеголоми, на пожари, т.е. трябва да се полагат съответните грижи и да има съответната воля за това. В заключение, да не пропуснем и това, че гората ни дава странични ползвания, като билки, гъби, горски плодове, тя е убежище за дивите животни и в същото време е един добър резервоар за генетичното разнообразие и за изследванията на учените. И ние като общество трябва най-малкото да възпитаме децата си да се отнасят със съответната грижа към гората, за да си гарантират на себе си, на техните деца и на идните поколения един качествен живот. И стигаме до предприятие Дъб Враца. Фабриката започва своя живот през 1923 година, когато в опустошителния пожар изгаря единствената в града дърводелска работилница, която е собственост на братята Поп Дамянови, Илия Пуйков и Кото Мицин. Братята Поп Дамянови, инициативни хора, решават не само да възобновят дърводелската работилница,
а и да изградат съвременна за времето си дърводелска фабрика във Враца. Заемат се с това начинание, първоначално не им достига капитала и са принудени да се обърнат към своя по-заможен съгражданин Иван Петров. Привличат го за съдружник и така с окрупнен капитал придобиват терен, построяват първите постройки, внасят технологично оборудване от Германия и регистрират фирмата. Като един от основателите, Гено Попдамянов, дава наименованието на фирмата, дъб да се нарича хем силно, хем непоклатимо, да дава изящество и красота в нашия дом. Т.е. като символ на здравина, на красота и с презумпцията никакви бури да не сломяват фабриката. Започват с 23 добри дърводелци и предприятието укрепва в първите години, излиза всяка година на Врачанския панаир със свое представяне. От Пловдивския панаир печели златен медал, като първоначално произвеждат врати, прозорци, мебели от масивна дървесина. През 1933 година вече работниците са 50 души, увеличават се работните заплати. През 1928 година братята Попдамянови, подпомогнати от Врачанската популярна банка, внасят от Хановер, от Германия, 2 огромни дизелови мотора за построяването на първата електроцентрала във Враца. Събитие, което е важно за врачани, важно за града и благодарение на този факт става възможно разширяването на фабриката, като към нея построяват допълнително дъскорезно отделение за задоволяване нуждите предимно на местното население. И така през 1933 година, когато по-заможният съдружник Иван Петров решава, че бързо ще забогатее и преустроява предмета на дейност на фабриката от мебелно производство към производство на детайли за захранване на каучуковата промишленост. Братята Попдамянови не могат да приемат този факт, оттеглят се заедно с това и всички работници, които са започнали от началото на фирмата. И така предприятието изживява тежки години с намаляване на персонал, намаляване на работни заплати до национализацията през 1948 година, когато се възобновява предприятие ДъБ с неговия предмет на дейност, мебелното производство. Връщат се почти всички ветерани и започват един ентусиазиран труд за възстановяване на фабриката, на нейния имидж и успяват. През 1960 година продукцията, която дават, се отвоява. През 1966 година работниците вече се радват на новопостроен завод и тогава за един месец произвеждат продукция, която е 10 пъти повече, отколкото за една година през 1948 година. Тук може да видите кадри от фонда на българската фотография, съм извадила. Това е завода през 1972 година. Общ изглед през 1973. По-нататък ще видим кадри от производствения процес. И през 1973 година в читалище Развитие се чества 50 годишният юбилей на предприятие ДъБ Враца, като това е едно събитие, мащабно по своята организация и реализация. Поканените, виждате, гости са над 160, там е министъра на леката промишленост, директорите на Държавно стопанско обединение Мебел в София, директорите на почти всички сродни предприятия в Северозападна България, много директори на училища, на организации, на институции. Получават се поздравителни телеграми от цялата страна. Виждате една от завод Москва в София. Вестник Отечествен зов тогава отделя специални юбилейни страници по повода, а заводът е награден с орден Червено знаме на труда. Колективът е носител на преходното знаме на трудовата слава на Министерството на леката промишленост. През 1975 година се извършва основна модернизация в завода и тогава предприятието излиза и на външния пазар.
Тук виждате готовата продукция през 1974 година и красивите мебели на завод Дъб започват да радват хората в Либия, Белгия, Франция, Холандия, Израел, страните от бившия Съветски съюз. По доклади, отчети на конференции започват да наричат Дъб гордостта на окръга. Достатъчно красноречив за качеството на произвежданата продукция е факта, че предприятие Дъб произвежда обзавеждането и оборудването за Националния дворец на културата, резиденция Бояна, посолствата на България, всички обществени сгради в цялата страна, Министерския съвет и много хотели. Тук виждате готовата продукция през годините 77, 78, 84 година. От 1978 до 1988 година предприятието изработва 2 пъти повече продукция по 2 направления, като през 1981 година е наградено с орден Народна република България 2 степен, а служителите, работниците, като се започне от работници през инженерно-технически персонал до директорите, са наградени с Народен орден на труда, Червено знаме на труда, медали за трудово отличие и техните имена могат да бъдат намерени в фонда на предприятието. Тук виждате готовата продукция през 1988 година и кадри от производствения процес. Цех разкрояване, опаковачен, лаконанасяне, обработка на детайлите. Младежката бригада Христо Ботев с бригадир Георги Александров, кадри от производствената практика на инженерно-техническия персонал. И идва 10 ноември 1989 година, когато знаем всички какво става с тежката и леката индустрия в България. Предприятие Дъб не е подминато. Постепенно държавата се оттегля от своето участие в предприятието. През 1994 година се изработва оздравителна програма. Тя не решава проблемите. През 2009 година започва ликвидация, която приключва през 2015 година. Четейки материалите от фонда на предприятие Дъб Враца, изключително много се открояват 2 факта. Единият е мъдрата политика на ръководството с изключително социална насоченост и другият е как откликва колектива с ентусиазъм, с лоялност, как говори за своята работа с обич. Какво имам предвид? Всяка година от ръководството са се правили планове за развитие на колектива и са били изпълнявани. Ръководството на предприятието е държало изключително много на обучението на кадрите. Както обучение за повишаване на квалификацията, така и на приемственото обучение. Тоест тези специфични за мебелното производство знания и умения да бъдат предадени от по-възрастните работници на новопостъпващите на по-младите. Ние сега го наричаме ноу-хау. Също социална насоченост на политиката на ръководството, която се изразява в това, че на работниците са били подсигурени безплатен транспорт, безплатна храна, бази за отдих и лечение, игрища, ежедневна производствена гимнастика под наблюдението на компетентно лице, плувен басейн, библиотека. Като през 1980 година ръководството отчита нулево текучество в фабриката. А всички знаем, че за една организация, независимо дали ще бъде в публичния сектор или в частния, текучеството е изключително пагубно. Също са изпълнявали ежегоден план за превантивна дейност. Четейки материалите на предприятието, става ясно, че и у ръководство, и в целия колектив е имало една
нетърпимост, непримиримост към нарушение на технологична дисциплина, на трудова дисциплина, изобщо на законовия ред. И по това как работниците говорят за своята работа, съм подбрала само 3 изказвания, без да ги анализирам, те са достатъчно красноречиви. Стефка Николова от Женска полировъчна бригада. За мен, както и за останалите ми дружки, заводът е едно голямо семейство, без което не бихме се чувствали така силни и така сговорни, както сега. Божана Тодорова от бригадата на Никола Атанасов. Тук чувствам, че и аз помагам да има красота и уют във всеки дом. Тихомир Карамелски, бригадир на Тапицерска бригада. Да наследиш частица от трудолюбието и амбицията на ветераните е голямо богатство. Тук почувствах най-силно другарското рамо и топлата дума за кураж. Ако ми предложат да заменя този колектив с друг, трудно бих се решил, защото тук е моето настояще, тук е и моето бъдеще. И инженер Тодор Николов, дългогодишен директор на ДъБ Враца. Работехме много, работехме скромно, защото знаехме, че да те обичат хората, трябва да си добър. А да си добър, трябва най-добре да работиш. Тук всеки човек е съдба и всяка съдба е носила радост в новите домове.